Това е поредният извършен проект от нас с бригада Георгиеви. Това е чорбаджията. Какво е мнението ви за бригада Георгиеви? Какво ще кажете? Доволен съм доста от бригадата. Свършиха си работата във време, както се бяхме разбрали предварително. Дойдоха и започнаха както бяха задали като срок. Спазиха го. Горе нещата да се направиха много добре. Така че мога да кажа само хубави неща за тия хора и да ги препоръчам на всички бъдещи хора, нуждаещи се от ремонт на покрив. Благодаря ти, бъди жив и здрав. И вие. И ти благодаря за това, че ни се доверихте. Ясно.